Ми същите, май. И те са по-хубави от моите. Ама малко са ми късички, да. Ама пак канците им са по-държи. Аз не мога да стигна, те са по-бавни. Ама не се отпускай краката много. Видя ли стана сега, Гоше? Видя ли, а? Ето е. Ето е. Виж, тръгнати се получава, видя ли? Усещаш ли разликата? Те вървят, който не вървят. Ето е, сега остави се за първи път ти. Сега тук накрая най-добре се получи.